Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Майнкрафт да разгледаме, където съм ви подготвил може би най-интересният мод с коли, който съм виждал някога. Преди да започна, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме сигнете всеки ден. Също така за хората, които не знаят, днес ще бъда 12 часа на живо в Twitch и докато гледате този клип също ще бъда на живо, така че ако искате може да дойдете, линк към стрима ми ще оставя долу в описанието. Освен че съм ви подготвил писта за тестове на колите, нека влезем в гаража и да видим какво имаме вътре. На първо гледане има наистина яки неща. И е така. Първо искам да ви запозная с най-важната работна маса. Само единствено в нея може да крафтвате различните превозни средства. Както виждате, имаше самолет, сега лодка, има смарт, има шопинг карт, кола за офроуд, оу, скутерче, мини колело, косачка, джет, голф кола, картинг количка, дюн бъги, блъскаща се количка, АТВ, лодка, ремарке, това е за семена, имаме ремарке с чест на него и едно по-голямо ремарке. Якото нещо на тази маса е, че ви показва от какво се нуждаете, за да направите самото превозно средство. Само че освен тези материали, ще се нуждаете и от двигател. Него ще ви покажа малко на по-късен етап как да си го направите. Преди това обаче много важна роля играе ето този гаечен ключ. С него реално може да сменяте двигателят на колите и да сменяте гумите. Той се прави много лесно с едно купче бетон и 4 желязо. След това преминаваме към гумите. Започваме с състезателната, която е най-бързата. Тя ви дава бонус 10 км в час отгоре на максималната скорост на превозното средство. След което имаме офроуд, която е препоръчително да ползвате, ако не карате по пътища. Имаме гуми за сняг, имаме гума за всички пътища, пластмасова гума и накрая спортна. Според мен спортната е най-добрата, въпреки че не ви дава толкова голяма скорост. Рецептата за гумите е една и съща, единствено трябва да смените материалът по средата. А именно за състезателна гума ще ви трябва диамант, 4 кожа и 4 вълна. За офроуд гума ще ви трябва подзол, за гума за сняг ще ви трябва лед и гума за всички терени ще ви трябва ендстоун. За пластмасовата гума ще трябва да използвате син бетон и желязо, а пък за спортната злато. Дойде време да ви запозная и с различните двигателчета. Както виждате, имаме дървен, каменен, железен, златен и диамантен. Съответно под всеки съм написал ускорението, което ви добавя и допълнителната максимална скорост, която дава. Дървения двигател имате ускорение от 0,75% и допълнителната максимална скорост е минус 7,2 км в час, което е лошо. При камения имаме ускорение от 1% и допълнителната максимална скорост е 0. Железният вече ви дава ускорение от 1,25%, което значи 25% отгоре и допълнителната максимална скорост е 3,6 км. Което значи, че ако колата ви развива 10 км, максималната ви скорост ще бъде 13,6 км в час. При златният имаме ускорение от 1,5% и допълнителната максимална скорост е 10,8 км. А пък при диамантеният ускорението е по-малко, само че допълнителната максимална скорост е двойна на златния. Тук имаме и различни видове двигатели, които ще са ви необходими за различните превозни средства, но ето тези табелки важат съответно и за тези двигатели. Така че няма нужда да преповтарям всичко наново. Ако искате обаче да имате диамантен двигател, ще трябва първо да направите дървен, след което да го подобрите на каменен, на железен, златен и най-накрая ще получите диамантен. А направата на дървения двигател става последния начин. Нуждаете се от 2 дърво, 5 желязо, едно редстоун и едно редстоун блокче. Мисля, че е време вече да ви запозная и с някоя от колите. Така, малка изненада, когато направите превозното средство, то ще ви дойде в ето такава кутийка. Поставяте я, след което с гайчният ключ махате това отгоре и вуаля! Имаме си един доста як джип. Няма да се качвам в него, ще го взема и ще го поставя на това критче. Ооо, изглежда невероятно, нали? Преди да направим каквото и да било подобрение по колата, нека ви покажа и как да си направите такова крикче. Нуждаете се от 3 желязо, 1 дървен двигател, след което бутало и 4 блокчета червен бетон. След като имате поставена кола на него, отивате с гайчният ключ и натискате десен бутон. Така отваряте менюто на колата и тук може да се въртите както искате, също така може да потегнете гумите или да махнете дори двигателя. Погледнете само какво направих нашата кола. Добре, искам да сложа офроуд гуми, вземам ги, ще сложа един диамантен двигател, трябва да бъде ето такъв. Много е важно да съвпадат, иначе няма да може да го сложите.
Идваме отново тук, цъкаме десен бутон, слагаме новия двигател, слагаме новите гуми и погледнете колко по-яки са от обикновените. Грайферът им е огромен. След което заразвалите колата с празна ръка, натискате Shift и десен бутон и я поставяте ето така. Много е важно да направите колата ваша, а за да стане това, трябва ви едно блокче сив бетон и две желязо. По този начин правите ключ, вземате го, натискате десен бутон върху колата и готово. Вече официално е ваша. Нека я изкарам навън, защото тук е твърде тясно. Поставям я ето така на пътя и отивам за гориво. За да си направите гориво, ще се нуждаете от ето тези екстрактори. А за да направим самото гориво, ще се нуждаем от въглища, ендерперли и блейзрод. Така, поставям половината въглища тук, слагам ендерперлите, от другата страна слагам блейзрода и добавям въглищата. Няма нужда да цъкате, за да проверявате дали има течност, то отвън ще си проличи. Сега вече виждаме, че имаме някакво гориво. За да го разкараме обаче от тук, ще се нуждаем от два варела, след което помпи за течност и накрая просто тръби. По този начин ще успеем да прехвърлим горивото от тук в тези варели. Нуждаем се обаче от тръчки, за да можем да ги активираме. Така, 3, 2, 1. Бум! Виждате колко яко се изпразва. Оп-оп-оп-оп. Готово, няма повече. Сега и това тук. Готово. Докато чакаме да съберем повече гориво, нека ви покажа и някои други неща. Като например, ето този спрей. За да го направите, се нуждаете от 7 желязо, една кофа с вода и бонмил. След което си избирате цвят по избор, да речем розово. И просто го комбинирате, за да направите и спрея такъв. Така, как може да го използвате? Идвате до колата, натискате десен бутон и тя вече е пребоядисана. Ууу, колко як розов джип имам само. За да направите джерикен, с който да зареждате вашата кола, се нуждаете от 5 желязо, 2 цвята червено и 1 хупър. След като вече го имате, той ще бъде празен. А ако желаете да го заредите, просто идвате тук и пълните. Задържате десен бутон и виждате как се пълни. Опа, на мен обаче коривото тук ми свърши. И трябва да напълним този варел още малко. Задържам десен бутон и скоро ще напълним нашият джерикен. Готово, вече е на макс. Единствено не знам коя кола от какво гориво се нуждае, но ще рискувам да напълня тази с това гориво. Добре, натискам десен бутон, пълним, виждате дори резервуарът се отваря и това е мега яко. След което вземам ключа, влизам в колата, поставям го ето тук, качвам се и потегляме! Горе в левия тъгъл може да видите как горивото ми се хъби. Въй, то се хъби наистина бързо. Това не е никак хубаво. Тъй като сме с оффроуд кола, тя върви бавно на пътя. Но когато минем на нещо извън пътя, се засилва адски много. Тук караме с 18 блокчета в секунда, а отстрани с 24. Представяте ли си колко е бърза тази кола на оффроуд? Ще скъса всички останали. Може да погледнете дори вътре анимациите. Уоу, толкова са яки. Когато слизате от колата, не забравяйте да си вземете ключа оттам, че някой ще ви открадне. И преди да приключим с разглеждането на днешният мод, искам да ви покажа и как може да си направите конусче, а именно нуждаете се от 3 бетонени блокчета, като 2 от тях са оранжеви, а едното е бяло. По този начин може да направите 8 конуса и да си заграждате определена територия. Мисля, че успях да ви предам най-основните и най-важните неща за този мод. Естествено няма да приключим преди да видим как изглеждат и останалите превозни средства. Нека видим какво имаме в този крейт. Уууу, това е готино АТВ, което ако го карате на first person би било много яко. Следва... блъскаща се количка! Мале, дори и звуците са реални. След нея имаме... това се води дюмбъги. Гумите обаче са доста лоши, тъй като съм с обикновения двигател, развивам едва 7,2 блока в секунда. После имаме... картинг количка, аз ги обожавам! Мале, погледнете двигателчето отзад само как се тресе и колко е як звукът. Газ до дупка! Успях да развия 16,2 блока в секунда с класическия двигател и обикновените гуми. Тук имаме ускорител, нека го пробваме. Уу! Дигнаме до 24. След картинг количката има...
Голф количка, това ще бъде бавно. Давам макс 5 блока в секунда. Добре, 7,2, бях близо. А тук какво се крие? А, косачка. Тя вече си е наистина бавничка. 5,4 блока. Какво се крие тук? Мотор, добре. Нека го тестваме. Въй, това развива 14,4 блока в секунда. И когато се накланяше, мега яко! Ха-ха! Последни 4 превозни средства. Нека ги пусна всичките наведнъж. Ето така. Уху! Единствено лодките няма да ви ги покажа, тъй като наблизо няма вода. Това е скутерче, което предполагаме бавничко. Да, 9 блока в секунда. Количката за пазар може би ще бъде най-бавна. А не! 7,2 блока в секунда. За момента най-бавното превозно средство е косачката. Нека видим тази кола как ще се справи. Окей, 11,7 блока. Това е добре. Интересно ми е как мога да закача ремаркето. Вземам гайчният ключ, цъкам върху него и го слагам върху колата. То е яко. И сега вече си имаме ремаркенце. Хе-хе. А пък вече какво ще правите с него, вие си знаете. До тук ще приключвам с днешният клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!